Здравейте хора, ние ще ви покажа новия си мотор KTM SXF 450 2020 година. За мен е нов, иначе не е чисто нов мотора, втора ръка е. Сега ще му направим един студен старт, да видите, студен. Режимите на каране, едно по-слаб и две на пълна мощност. Тук са тракшн контролите. Вече за хората, които разбират, те знаят как стоят нещата. Тук се угася. Карал съм го много малко мотора, само едно кръгче. Обслужвахме го, имаше разбити лагери на задната гума, оправени са, вече не са клати. Нови масури му взех, старите бяха изтъркани. Чакайте лято да има доста каране. Тук с едни момчета от Котел идват по стария път, аз съм от Кипило. Техните са 254 такта и 125 двутактов. Ще снимаме клипчета. Така, стария мотор беше китайски, 300 кубика, 30 коня, този е 450. По принцип са по 65 коня сток, но този има основен ремонт, по-лека глава, шлайфана и около 75 коня според мен. Стария собственик каза, че 80, но не вярвам, най-едно да е 70-75. Така, чакайте много нови клипове, се забавляваме заедно и така. Лек ден!